компанията. Добро утро. Ден 4. Стадион Вихрен. Започваме от тук, защото светът е футбол тези дни, тези седмици. Ще ви почерпя една бърза разходка и страхотния парк Свети Врач в Сандански. На мен лично това ми е, да не кажа, най-любимия градски парк. Много го харесвам, много пъти съм се разхождал тук. Ето ни Санданска Бистрица. Ето го и парка. Няколко думи за града, който всички свързваме с жегите лятото. И тук хората обичат да се базикат, че ноември месец си пият кафето по пейките, когато ние в София вече сме с палта и почваме да ринем сняг. Градът е известен с това, че тук са били тракийските племена, от които произлиза Спартак. И да, това е града с може би най-високата средногодишна температура. Абсолютно летен град. Разбира се, известен и с минералните си води. Тук в центъра има една чешмичка, където вчера си викам ай ще пина и гледам, хоп, пише 76 градуса. Аре, няма да си пина, благодаря. И от централния площад пуснаха фонтаните в наша чест. Добавяме нещо, което аз признавам, че не знаех, че всъщност града се е казал Свети Врач до 1949 година, преди да го прекръстят на Сандански. Ето, говорихме за Спартак, ето ни изпах хотел Спартак. Имаме и някакъв Мерцедес, ретро такъв. Много готин. Spa and Wine, The Tour of Пирин, 222 км. Никаква идея нямам какво е тук, има манекенки. Добре, ще видим Беласица и по-слънчево. Господин Компот, както винаги, си знае работата и знае откъде ме прекара. Трябва по принцип да държа с две ръце, ама за моите 7,3 фена инфлуенсърство ще се пребия. Но няма лошо да кажем отново здравей на Беласица. При малко по-слънчеви обстоятелства. Здрасти, Штрък. Има ли жаби? Как и положението? Успех ти пожелавам. Ние сме на пътя Сандански Катунци. Отсреща се вижда Пирин, който се досеща вече. Връщам се по същия път, по който дойдох вчера. И мислех такова вече, дали нещо да направя едно клипче в движение. Обаче няма движение. Що няма движение? Защото хоп! Кайси! Ще си хапнем малко кайсийки. Вкараме някое въглехидратче. И така, и на фона на тази идилия само две думи да кажа за Сандански. Винаги съм се чудил защо след като е толкова близо до Пирин е толкова топло. И сега вкарвам едно собствено разсъждение, моя най-голямата глупост, но поне да покажа, че мога да разсъждавам. Значи подозирам, че всъщност Пирин и въобще целият Рило-Пирински масив прави един стоп на всичките тия северо-западни, сибирски, студени маси, дето нахуват. Ето и Беласица там, между другото. И всъщност, може би, това е причината Сандански да е толкова топло. На лобзака си. Нямаше как да не го направя. Най-вкусната кайсия, която съм ял някога. Здрасти! Току-що минах село Кромидово, община Петрич. Не знам дали повече ядат или съдат кромитлук. Но, говорейки за хапване, докато си хапвах най-вкусните кайсийки, ме хапнаха 2-3 мухи. Тоест те се напълнили с моята кръв. После някакви жабки ще си ги хапнат тия мухи, пълни с моята кръв. После някой щърк ще хапне жабата. После дойде някой орел, сокол, слон, лъв, хипопотам. И какво ще се излезе, че всъщност Ди е на дъното на хранителната верига. Започваме катеренето на Попови ливади, прохода. Днес е по-слънчево обаче. И разсъждавам, може ли сега като е по-слънчево и процента на наклона да е по-малък, бе? Защото като знам вчера какво спуснах, направо не ми се мисли.
оттам идвам. Ама не само оттам. И оттам идвам. Ама не и само и оттам. Оттам. Вижда се пътя. И кой ме би по главата? Кой ме би по главата? Забравих. Сам се бих по главата. В един от много малкото по-равни участъци. Нещо, което вчера не ми беше направило впечатление, просто защото беше валежно и облачно и мъгливо. Но по южните склонове на Пирин има предимно широколистни дървета, което леко ме изнава. Винаги Пирин ми е било борчета. Но явно тук по-мекия климат прави това. Добър ден! И да, това видео го гледате за 7323 път. Но аз няма да спра и няма да се изморя да благодаря за всички чешми и води, животоспасяващи са. Последни метри на прохода Попови ливади, още малко остава. Малко заравни тук накрая, много хубаво, много бързи няколко факта. Първо, слънчевото време не променя процента на наклона. Все същото върло си беше. Второ, изпил съм около 6 литра вода, математическа задача. Това прави около 1 литър на малко над 200 метра денивелация. Сметнете каква денивелация се е случила до момента. Трето, след 1200 метра се появиха и борчетата, което е супер. Ето ги и борчетата. Така, следващ факт. Компанията, вас никакви вина имаше, някой да дойде да ме бутне, да ме дръпне. Обаче аз не бях сам. То факт е, че не съм сам, нали, леко тралала. Но наистина отдолу не съм сам. Имаше още 4 с мен. През цялото време Джон натискаше левия педал, Пол десния педал и Джордж и Ринго даваха малко акорди и малко ритъм. И аз си се наслаждавах, такъв си се отблегнах и ми беше много готино. Така че почти сме на върха. Всичко ни е супер! So I have this very special message for you, well-respected gentlemen, Mr. Jonas Vingegaard and Mr. Tadej Pogačar. I challenge you to come and do the climb from Sandanski to Popovi Livadi, and then you will see whether a horse eats bean. Come on! Компанията, добре дошли официално вече в Родопите. Здравейте! След като минахме планините Люлин, Земенска планина и Банско, Рила и Родопите не ги броях, защото някакси така по периферията им минавахме, но днес вече официално добре дошли в Родопите. В момента се намирам много близо между Сатовча и Доспат и вече мога да кажа целта за деня. До сега не смеех да го кажа, че целта ми е да стигна до Спат, защото е малко смело, ама вече няма на къде да се връща. Компанията, на здраве от Доспат, добър вечер. Малко нетипично приключване на деня. Причината за това е, че пристигнах в Доспат малко по-късно. Имаше още някаква светлина, но слънцето беше залязло, така че бързах да си дойде тук в къщата за гости. В момента, между другото, съм в един огромен хол, в който си гледам и даже матч на световното първенство, така че всичко е топ. Припомням, между другото, беше малко хладно навън. Доспат е най-високия град в България, малко над 1350 метра. Последния час си признавам, че даже ми стана хладно, не съм си слагал якия, но както и да е. Важното е, че успях и това беше малко такъв предизвикателен ден с поне за мен рекорд в денивелацията. Малко над 2800 метра, затова съм кръстил маршрута и нещо свързано с превъртане на играта. Сега в момента мога спокойно да окача веригата и педалите на някой пирон и да се фокусирам изцяло върху футбола. Поздрав за всички циркаджи, защото тази вечер знам, че играете. Така че живи и здрави, продължаваме утре. Хубава вечер!